Плавно, гръм сам. Пак. Yeah, you're good. You're good. Не го виждаш добре. Да е равна мушката с белата кошка, средата на главата, да каса на равната мушка отгоре. И плавно. Yeah, that was cool. Равен Бонир има отношение как се She's making it. Плавно. Nice. Не дей да дърпаш, рязко дърпаш, впери отиде долу. Средата се целиш в гърдите. Не мога да поправи. Можеш. Те да ти дойдат. Не дей да чака, той няма никакво значение. Виж как го накланяш. Само напред, че е пълен. Давай. Ще стане, ще се получи. Let's go. It was cool. Плавно. Не дей да чакаш стрела, ти само гледаш да е там той.